Здравейте, сладури! Аз съм Алекс и добре дошли в моят канал. Днешното видео е изключително специално за мене и предварително искам да се извиня, ако е една идея по-мрачно, тъй като времето навън отново играе срещу мен, но аз бях сигурна, че това видео трябва да го снимам днес, след като ми се провалиха плановете вчера. През изминалия уикенд надминах 700 абоната. Това много ме изненада, не очаквах да стане толкова бързо, тъй като само преди 5 дни имах едва 620-30, но през последната седмица малкото ми YouTube семейство се увеличи с много нови членове, за което искам да благодаря на всеки, който е избрал да кликне на червения бутон и да се абонира за мен. Много благодаря, изключително съм признателна и за това, че оставяте коментари под видеята ми и си говорим. Това за мен означава много. И в тази връзка аз реших да направя подарък на един от вас. И да, както сте прочели от заглавието на видеото, това ще е първият ми giveaway. Просто исках да се отблагодаря на един от вас, за съжаление, тъй като няма как да се отблагодаря на всички по този начин, но поне един от вас ще може да получи подарък от мене за това, че се е абонирал и подкрепя канала ми, подкрепя мен и видеята, които аз правя. Нека първо да ви покажа нещата, които съм приготвила за giveaway, а след това ще ви обясня и как можете да го спечелите. Все пак този канал е свързан с маникюри и видеоуроци, затова и темата на този giveaway е именно тази. Подготвила съм неща, с които да можете да си направите някой хубав цветен летен маникюр или каквото искате всъщност. Всичко опира до вас. Затова и първото, което държа, са ето тези 3 лака на Flormar. Ще ви ги покажа отблизо и сега. Цветовете, които избрах, са много ярки и летни, въпреки че в момента навън въобще не си личи да е лято. Но подготвила съм ви жълт цвят, който се казва Golden Bowl. Перфектното жълто бих казала. След това имаме червено-коралов цвят, на име Bright Coral. И накрая завършваме с любимият ми син цвят, който е Navy Blue. Следващото, което съм приготвила, е пила за ногти, защото трябва да имате с какво да си оформите ногтите. Тази тук е хартиена с дизайн на сърчица, като от едната страна е по-финна, от другата по-едра. И аз използвам абсолютно същата, само че с друг дизайн. След това, разбира се, нямаше как да пропусна да сложа няколко неща за декорация. Първото от които са ето тези лепенки, на които има зигзагообразни лентички с по-малки зигзагчета и с по-големи зигзагчета, за да можете да си направите някой интересен дизайн. И последното, което реших да сложа в този giveaway, са ваденки за ногти, които са много цветни и страхотни за лятото. Знаете най-вероятно колко много обичам подобни ваденки, правила съм много туториали тук, включвайки такива ваденки, а тези конкретно са от сайта Lepki.bg и са изключително хубави и качествени, няма да останете разочаровани от тях. Това са всички неща, които съм приготвила за подарък на един от вас. И сега ще ви кажа какво трябва да направите, за да можете да участвате в giveaway и да се състезавате да спечелите подаръците. Първо, разбира се, трябва да сте абонирани за канала ми, така че ако това е първото видео, което гледате, здравейте и вие имате шанс да участвате, стига да се абонирате сега. Следващото нещо, което трябва да направите, е да ми оставите коментар отдолу. Можете да напишете каквото искате, можете да ми кажете кое е любимото видео, което съм правила, можете да ми кажете дали имате домашен любимец, от кой град сте, кой ви е любимият цвят, наистина каквото искате, но задължително трябва да включите думата "участвам". Напишете ми каквото искате, но думата "участвам" трябва да има в коментара, ако искате да участвате в giveaway. И след това ми напишете Instagram името си или имейла си, за да мога аз да се свържа с вас, когато евентуално спечелите, ако ви изтегля. Днес, когато поствам това видео, е 17 юли, което означава, че имате точно 2 седмици, за да участвате в giveaway. Той е отворен до 31 юли или последния ден на месеца. Победителят ще бъде изтеглен на 1 август и ще го обявя на 1 август, като ще направя това отдолу в описанието. А под този видеоклип ще има името на победителя на 1 август по някое време. Също така ще го обявя в Instagram, в Facebook групата си, Facebook страницата си по-точно, така че последвайте ги, ако не сте. Линкове има отдолу в описанието, разбира се. И разбира се, ще се свържа с победителя, в зависимост дали ми е оставил Instagram или имейл. Така че всеки ще разбере дали е победил и кой е победил. Надявам се тези награди да ви харесват. Знам, че не е много, не е кой знае какво, обаче наистина от сърце и искам да го спечели човек, който наистина се възхищава на маникюрите и е фен на дизайните и като цяло обича лакове за ногти и такива неща. Именно за това и съм избрала такива продукти, а не знам, нещо друго. Благодаря много отново на всички, които се абонирахте за мен, тъй като през последната седмица
стана някакъв бум и изключително много хора се абонираха. Даже сме над 700, между другото, когато снимам този клип. Затова наистина много благодаря на всеки един от вас, който се е абонирал. Това значи много за мене. И в петък ще ви очаква, разбира се, обичайното видео, нов видеоурок, отново лесен летен маникюр, който се надявам да ви хареса. На мене много ми харесва. А сега Сладори ви оставям. Отдолу в описанието ще има още веднъж написани правилата за giveaway. Пожелавам успех на всички от вас и нека най-добре спечели. Чао, Сладори!